Здравейте! Това е семинарът Мисли трезво, в който разглеждам 10 неправилни модела на мислене, които правят живота ни нещастен и влошават добрите взаимоотношения. Най-важното е да се научим да ги откриваме и поправяме. Благодаря на всички, които коментират, харесват и споделят видеята. Днес ще ви представя следващата когнитивна грешка или неправилен модел на мислене. Прекалено обобщаване. Ще илюстрирам с моите перипетии с плевенските тролеи. Аз ги използвам много рядко, няколко пъти в годината може би. Спирката е точно пред нашия блок. Не зная каква сила управлява тролей номер 9 в Плевен, но знаете ли какво се случва почти всеки път, когато реша да се кача в него? Излизам от входа, тръгвам към спирката и виждам как тролея заминава под носа ми. Започнах да си мисля, че към мен е назначен специален демон, който само ме дебне кога ще тръгна към тролея и започва да прави сложни машинации, за да го изпусна. Когато преди време преглеждах книгата "Изгубеното изкуство на мисленето" на доктор Недли и прочетох за неправилния модел на мислене прекалено обобщаване, се замислих за изказването си, че тролеят винаги заминава под носа ми. Да, вярно е, има доста случаи, когато става така. Но реално те са, да речем, малко повече от половината от всички случаи. А това не е достатъчно, за да обобщя, че става винаги в моя живот. Случва се и да дойде точно на време и да го хвана точно когато трябва. Хората, които прекалено обобщават, са склонни да опростяват действителността. Като избират да приемат едно или две отрицателни събития като модел на техния живот. Те са склонни бързо да стигнат до заключението, че тъй като им се е случило нещо лошо веднъж или пък няколко пъти, то ще се случва постоянно през останалата част от живота им. Казвате ли си често: все на мен се случва нещо лошо? Думите винаги и никога са типични за този начин на мислене. Преди няколко години ползвах услугите на позната адвокатка. След делото се обадих да питам за резултата и тя нещо ми се скара, не беше в добро настроение. И аз повече не се обадих. Карах мъжа ми да ми се обажда. Малко ме е срам да го призная. Очаквах, че що ми звънна, тя пак ще реагира раздразнително. Тоест, направих неправилно обобщение въз основа само на един случай. Няколко често срещани неправилни обобщения. Ако работя усилено, няма начин да не успея. На добрите хора не се случват лоши неща. Ти никога не миеш съдовете. Никой не ме харесва. Ти винаги ме ядосваш. Безразборните обобщения за който и да е човек или група от хора клонят към преувеличаване, пренебрегват важни подробности или опростяват прекалено действителността. Предразсъдъците са форма на прекалено обобщаване. Например, всички роми са крадци, което няма как да бъде вярно наистина за всички. Как правят учените своите обобщения? Въз основа на много случаи. Например, лекарите описват всички случаи на дадено заболяване, за които имат информация. Едва след това правят своите заключения и обобщения за симптомите и вероятното лечение. Докато хората, които се подхлъзват по неправилното мислене прекалено обобщаване, правят своите заключения въз основа само на един или пък няколко случая. И твърде прибързано и лекомислено заявяват, че ще бъде така през целия им живот занапред. Това е разликата между правилното обобщение и прекаленото обобщение. Правилното обобщение взема предвид всички обстоятелства, докато прекаленото обобщение е необосновано и прибързано. Например, често ми се случва, след като съм казала нещо на мъжа си, той да ме погледне неразбиращо и да каже: "Какво?" И разбира се, аз отново трябва да повтарям казаното. Вярвам, че жените ме разбират. Тогава първото изречение, което само ми идва отвътре: "Ти никога не ме слушаш." Трябва да призная, че това е обобщение въз основа на няколко случая, защото се оказва, че през повечето време той чува какво му казвам. Защо тогава правя такова неправилно обобщение, че той никога не ме слуша, когато това не е вярно в повечето случаи?
Психолозите са установили, че човек е склонен да запомня повече негативите, свързани с дадена ситуация, а не положителните неща. Особено когато има песимистична или депресивна настройка. Ако в един ден се случат 2 пъти мъжа ми да не ме чуе, аз веднага му казвам уж шеговито, че никога не ме слуша. Докато всъщност другите 50 пъти през деня той ме е чул и ми е отговорил. Проучванията показват, че неприятните ситуации се врязват повече в паметта ни от приятните. Затова ни е по-лесно да правим неправилни негативни обобщения. Отварям една бърза скоба. Разбрахте ли от горния пример с мъжа ми, защо ние жените изговаряме 2 пъти повече думи от мъжете? Ами просто защото ние жените трябва да повтаряме всяко нещо по 2 или 3 пъти, тъй като половинките ни все не са чули нещо. Обобщенията са правилни и неправилни. Как да избегнем неправилните, прекалени обобщения? 2 грешки превръщат обобщенията в прекалени и тях трябва да избягваме. Първата грешка. Не приемайте обобщението като факт, а като хипотеза, която трябва да проверите. Например, вярно ли е обобщението, че успехът винаги е свързан с парите? Според мен не, защото много хора постигат успехи, които не са свързани с пари. Например, добре възпитаните деца са успех и гордост за всяка майка, независимо дали е богата или бедна. Имам приятели, които не печелят много пари, но обичат работата си. Вършат я добре и хората са доволни от тях. Следователно, успехът не винаги е свързан с парите. Затова трябва да проверявате дали обобщенията ви са точни. Не правете обобщения въз основа на твърде малко случаи. Фактът, че нещо се е случило 2 или 3 пъти поред, не означава, че въз основа на тези случаи може да се предскаже някакъв модел. Познавам човек, който има лошо мнение за жените, само защото бившата му съпруга се е оказала несериозна и лекомислена. Означава ли това, че всички жени са несериозни и лекомислени? Разбира се, че не. В следващото видео ще ви представя следващото когнитивно изкривяване – психичен филтър или черногледство. Ако желаете да следите видеята и публикациите ми, харесайте Facebook страницата ми Психология за всеки ден и посетете нашия уебсайт facebible.bg, където в менюто Психология публикувам статии, видеа и семинари. Книгата на доктор Недли "Изгубеното изкуство на мисленето" може да си поръчате от сайта и на издателство Нов живот. Пожелавам ви да бъдете здрави и да мислите трезво.